Ay, ¿qué está? Здравейте, твичери! Сега се намираме на топлатено. Геочето е много красиво, сега ще видим какво ще хване. Има пастърваш, тук сом. Намира се до Дупница и е много красиво. Ще оставя линк долу в коментарите на мястото, да видите и да го разгледате и вие. А, я кажете тук за какво сте ме довели? Какво има на този геоч? Еми имаш тук огромни костюми. Огромни. Огромни пастърви. Но най-вече сме дошли за големите пастърви. За големите пастърви ли сме тук? Точно така. Най-вече за тях и после ще пробваме щуки и имало и големи костури също. Стига, бе. Това звучи много добре. Като райско място. Ти каква щука изпусна вчера? Еми около 3-4 кила някъде. Паси. Много хубава. Да се надяваме да я ковнаме и днеска. Тук момчетата са увили едри пастърви по 2-3 кила на волкър. Да, идеята е да ги пробваме днес на повърхностни примамки, което наистина е доста така голямо изживяване. Нетипично. Дано да имаме този шанс, ще бъде нещо невероятно. Рибите избухват брутално след повърхностната примамка, ще бъде според мен голямо изживяване. Цецо се е наточил да ги купърдисва. Надяваме се да може да хванем хубави атаки и да направим така на забавен кадър. Slow motion атаки, забавен кадър. На Цецо вече си го представя как ги извлича буците. Виждам. Сънува го. Айде да почваме, мятаме да видим какво ще хванем. Ау, какви са злобарки ти е. Я чай ги ще тракнем. Какво ги е направо? Малка човек. Гледам, че подскочи като те перна ел пастира. Перна и телефон. Штуките ли почваш? От две тяло и половина крокодил. Верно ли? Да. А какво викаш най-големата штука, колко е? Е, та най-големата 6 кила, къде е фана, е много човек. 6 кила? Да. На какво е фана, на тап? Не знам. Да. Он ми каза, че е хванал, ама не съм го питал. Да. Аз съм стар риболовец. Горе-долу се сещам как е фанал. Викър Кантара, 6 кила, се е дохи от дрезов. Значи на плувка са фащали... Аз закачах една. Балканки? Ма откъде бе? Между американки? Четири, ама ги взема. Той ги взема. Не бе, брат, от Гьола бе. От тук, от ръката. От ръкичка. От ръкичка? Има и някакви други пастърви, където не съм ги пуска. Не да кажеш такива, е такива балканки. Аз не знам пазача ми каза, че е на скръв някой ловил магия. На Клатушка ми удава. Да, 4-5 беше вземал то. На балканки? Да, и то една-две е такива. А тия си от реката? Тия си диви, да. Ето коя река го пълни? Тук ходил ли си нагоре, има река, брат? Тук има пастърви нагоре. Ти ходил ли си тук, не си? Те рафащат тук да скачат нещо, да правят шоу. А? Купърдисах! Ей, красота! Тая също ще да е от старите, да знаеш. Тя и без това, като гледам как пили тая. Тук нещо много са назобени с кислород, бе. Ай. Отиде. Голем кеф с артефактчето. Точно за тия буци, как ги държи при скоците. О, замина! Тък му хванахме тази. И бай миле, и той за кого още една.
Гол за гол. Е. Боркс. Това лови всичко. Какво бе? Софиански работи ми правиш тук. Тие са от новите вече. Тие са нови. Казах си, че почнем да кълвам. Гледай са маленки, гледай са маленки. Ма аз съм си тук от този край и си знам как да се ги ловим, момче. Тия риби са си питам и идват си при мен. Айде, скъпа. Айде, ма. Айде, ма. Тао му, бате. Тао му, това е велик бомбо. Не го сменявам за най-модерните. Това, що басове съм хванал с него. Ма гледай бе, брат, в топа веднага видем ръвка и да сложи. За слънчачето ли? Вътре в нея ще е той. Гледай, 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 гледай. Да, Катушка, колко баса е фанала, бате. Така как ми е дадена, имаше да стане никога повече. Мона беше веки сала. Добре е тази, да? Та е пуста. Та, двойка, двойка. Та от старите. Иде ли? Ти не вярваш, че ги раздвижат. Значи се потвърждава това, че като се пуснат нови риби се раздвижват старите, защото от новите нямаше толкова голем. Да бе, на Клатушка, ама направо спрех Клатушката и я видех как е взето, не се усеща, че кълве човек. Само изчезна в устата. Да, тая видях. Даже е външно. Ти с това бахо я дръпна за нула време. Те тук ви удари пред мене, бе, бас. А, е, ма тая е хубава. Да, добре. Туста. Добре, добре. Ей. Каза си, че ще фанеш. Тук каза ви, каза ви, ето. Клатушка, първи номер. Не знам, бате, колко е. Голема. Да отгоре са рибите, не отгоре. Получава се интересен, но доста труден риболов на лятни пастърви. Щом сме по къси ръка и пастървите има ги тука, доста са, има и големи такива по 2-3 кила. Следват, но не взимат. Много трудни и мудни пастърви са. Гьолчето се пълни от реката, преди малко една ми скъса и си тръгна с клатушката, че забравих, че съм с 0-12 и като видях как лапна и я изпрасках. Въдичката е доста приятна точно за този тип риболов. Да, и дори с малки риби доставя много голямо удоволствие. Ще посещаваме от време на време тук това гьолче, защото има големи буци, но са доста трудни рибите. За разлика от зимата, когато са ги ловили по 10 такива по 2-3 кила, сега вече е доста по-различно. Трудни мудни риби, виждате се как играят, минават покрай брега, следват примамката, но не я блъскат. Тук там е излиза по някоя от тези големите буци. Гледай как се опъва бахото. Имате голяма, как да не е голяма. Добра е, дебела. Ви! Капни масло, ма. Его, майстора си е майстор. Прибий! Каква глупа, бе! Каква глупа, бе! Глупа! Глупа! Устата! Погоди, закусил съм я! Така да, така. Устата ли? Да, бе, и голема. Устата ли? Два воблера си му дължиш. Два воблера дължиш. Тук е снимано вече. Мача е свирен. Та не е, ма, са съм на скъп воблер. Того се в телесак. А, това Тимоно, бе. Тимоно, батко. Убили. Заплели сме си. Чисто, чисто, чисто. Кой Тимоно? Тимоно, бе. Тимоно, бе. Да, купим, ако не знам, че няма да ложи. Ти ми показа, ти нямаш и ги купиш. Кажи ми, брат, дай, кажи ми се. Натупа ги, бе, натупа ги. Да кажеш едно нещо да ги лови човека. Но тая е твоята ли, дете си я праща ти? А, прав беше. На бъка. Да, бе, замира си. Айде, айде, още една. Ей, как скача. Е,
Двамата да навари, а? Абе, ти на каква система ги ловиш, бе, Цецо? Системата е много специална. Издай малко тайна. Много не ми се иска да издавам, но... Значи отгоре е клатушка на карабинката и след това слагам метър и половина повод, на който слагам безтегловен, в смисъл само кука. Евентуално стопче на яре имат много хубави. С топченце такова УВ, което изплува така и червя. Като слова червя е такъв безтегловен, много добре играе. И това топченцето не знам или самия червя, като падне примерно на дъното и почва да се дига нагоре, така като много естествено. На това ли ги ловиш? Да. Клатушката я използваш за атрактант и за бомбарда. Точно така. Гледам, че я гонят често клатушката, нека лът и след това лапат черви. Хиена. Еми... Днес тази се лая на буксирма, ако там не се... Давай, напъни. Дай. Байцето дебелото. Та е туста, яка. Мощна. Моли така да избукнеш. Пак трябва да режа. Като... Тея воблери ги убихте. Кой това ваше? Та, от едрите. Ма гледай какви скот си прави, брат. Ти ще си я дръпнеш със себе до раслите, няма проблеми. Ей, не. А, не, още е там. Няма проблеми, ти си я извлачиш си. Дех как подскочи и в следващия момент той засече. Браво! Я да видим на каква система. Това се скича с червей. Ама червейчето замина. Това е да не видят как ги ловиш. Да не видят червейчето. Ей, тая е хуба. Пак е от добрите. Замина ли? Ама интересно, само е там видех един кръг и в следващия момент ти натресе на тебе. Да, я видех. Кое? Как ми удари ли? Ама това на вашата система. Опъна силикона. А тая видя ли как ми дръпна въйцето от ръцете? Абе. Е, сега тук е една човек сам. Зрън! Ама опъна това, опъна силикончето. Ех! Давай, аз завидех, ма удари ли? Удари и го изплюх. Получихме слънчев удар, рибите бяха много капризни, но смятаме да се върнем и да ги докупърдисаме. Цецо и мене се е разлобил. Другия път ще има много лош ревенч. Нещо не искаха да кълват в първия топъл ден от годината. Наистина топъл, аз направо изгорях целия. То си ми личи на цай си. Но това е. Ако видеото ви е харесало, не забравяйте да се абонирате и ударете един лайк. До следващия път. Това беше последния риболов на платени американки.